Чудиш ли се защо все повече хора избират кино Cineland? Ето ти топ 5 причини. Още с влизането усещаш разликата. Залите, екраните и звукът имат IMAX, IMAX with Laser и ScreenX, които те потапят изцяло във филма до степен, в която на моменти забравяш, че просто седиш в киносалон. А дори и стандартните им зали с лазерен проектор и впечатляваш звук. На второ място, комфортът. Имат ултра удобни кинокресела във всички зали с 3 механизма на разгъване, така че можеш просто да се отпуснеш и да се насладиш на филма, без да усещаш как минава време. Разбира се, няма кино без пуканки, но тук дори те са различни. Предлагат гурме пуканки, които са ръчно вкусени, натурални пуканки с естествени овкусители, изпукани на въздух, а солените са с 100% кокосово масло и да, вкусът наистина си личи. И най-хубавото е, че всичко става изключително лесно. Можеш да резервираш билетите си директно през мобилното приложение, както и да се възползваш от програмата им за лоялни клиенти. Ако обичаш да ходиш по-често на кино, понеделник и сряда са идеалните дни. Всички билети са на промоционална цена, което прави преживяването още по-достъпно. И споменах ли, че имат VIP зала, която можеш да резервираш за всякакъв повод, а и без повод. Бъди модерен и ела в кино Cineland.